Телевизионният водещ и музикален продуцент Радослав Кавалджиев, Роро, ще прави партия. Идеята за учредяването и се ражда след анкетата сред потребителите на Facebook страницата «Политическа промяна сега». Нека си припомним кой е Роро и кои са новите лица в партия Нова България. Радослав Кавалджиев, познат на всички като Роро, е телевизионен водещ по време на музикалната телевизия ММ, музикален продуцент и менеджер. Той е син на легендата на българската рок-музика Вили Кавалджиев. От 2 години Роро е координатор на благотворителната инициатива Holiday Heroes, която помага на хора в нужда през коледните и великденски празници. Наред с това Радослав е един от инициаторите на проекта Корупционна карта на България. В сайта на проекта всеки посетител може да сподели лична или обществена нередност, на която е бил свидетел или потърпевш. Роро е инициатор на платформата Политическа промяна сега, която събра над 200 000 последователи в социалната мрежа. На 8 февруари тази година ще се състои учредяването на новата политическа партия Нова България. Тя ще се стреми да бъде далеч от политическата матрица. Рамо до рамо с Роро в неговото начинание ще бъдат 3 момичета – Северина, Славея и Алекс. Те се събират под общата кауза Политическа промяна сега. Северина Байчева в продължение на 10 години се занимава с организиране на събития. Дълги години живее извън граница в различни държави, сред които Чехия, Германия и Съединените американски щати. Голямата и страст са модата и дизайна. Тя става част от екипа на Политическа промяна сега, след като получава писмо, в което я канят да стане част от промяната на България. Александра Бенова е на 20 години от Плевен. Тя е направила своя избор да остане в България, а не да замине в чужбина. Днес е един от основните координатори на онлайн платформата Политическа промяна сега. Алекс се мести в София, след като завършва специализирано строително учебно заведение. Славея Иванова е дипломиран счетоводител. За няколко години напуска страната, като живее в Испания. Носталгията по родината обаче я връща обратно в България. Преди да стане част от Политическа промяна сега, Славея работи в счетоводна фирма. Протестите през май миналата година обаче предизвикват не само вниманието й, но и гражданската й позиция. Именно по време на тях Роро кани Славея да стане част от новосъздалата се платформа Политическа промяна сега. Така, ето и алтернативата, понеже до сега говорихме, че трябва да стане, аз поне така мисля, че трябва да стане задължително гласуване. Стига сме вече сме си играли 14 години, т.е. 24 години. Време е да има задължителни неща в тази държава. Както данъците са задължителни, така и гласуването. И ето сега алтернативата. Роро се явява на избори, който не сте гласували. Грешка. Това, което виждате тук, е просто една много малка част от една огромна група от будни млади хора от цяла България. С които през последната година комуникирахме и заедно създавахме една Facebook група. Тоест ние не сме тръгнали да създаваме партия по познатия стар модел, пирамидата отгоре, някакви лица, лидери и така нататък. Ние сме едно семейство. Абсолютно. Вече около 200 000 хора, 200 000 човека участват активно в Facebook групата. И именно те, чрез електронно гласуване, стигнаха заедно с решенията на всички хора. Ние стигнахме до тук, че да учредим партия. Сега това, което започвам да усещам, е, че идва един нов етап в българската демокрация. Той вече дойде. Да. Телевизионни водещи, да. Изпълнители, да. Продуценти, всякакви такива хора от шоу-бизнеса, както се казва, рязко навлизат в политиката. Ами беше време. Така то не е само при хората от шоу бизнеса. Принципно започва едно масово пробуждане. Е, между другото, имате уникален екип от млади хора. Ама това е много значи. В момента, който казахме, искрата се запали. Защо? Защото сме на една вълна. Ние сме от едно поколение. Аз днес, понеже точно това говорих в редакцията, те ми казаха глупости, значи ти си лабилен в мига, в който трябва да те избираме. Ние няма да гласуваме за теб, защото си представя как една сутрин се събудиш, примерно като министър-председател, и ще кажеш, я да питаме нещо ново. И по същия начин хората как да гласуват сега за шоу, за хора от шоу бизнеса. Айде да не казвам шоумени. Гласуват вече така за личности. Ние не искаме да изкарваме напред.
някакви фигури и така нататък. Искаме да покажем, че заедно, като една общност, като едно семейство, като будни осъзнати хора, можем заедно да решаваме нещата. Ама ти много добре, ти си интелигентен човек и много добре разбираш, че това са клишета. Заедно, като клише. За общност, като едно семейство, прав си. Да, нещо конкретно, прав си. Ти си тук, аз примерно съм човек, който издържа семейство, който плаща ток, плаща парно. Ето днес съм се занимавал с най-различни такива неща. Детето трябва да отиде в детска градина, трябва да се напълни хладилника, трябва еди какво си. Айде, дай за мен нещо, искам да чуя да ми кажеш за мен. Какво предлагаш ти, Роро, вие? Прекрасни красавици, които са наредили като аптекарски шишета. Да, можете малко да се размените, малко си смените местата. Да, прекрасно. Браво. Мога да дам пиар съвет и някой няма проблем. Така, какво предлагате вие за мен? За мен. Ние предлагаме системна стратегия за ускорен икономически растеж. Е, това пак са лукуми. Не са лукуми. Това е... Хората им е писало 24 години да им разсягат лукуми, бе. За разликата е, че за първи път това наистина са конкретни стъпки към... Към нашата нова България, към нещата, които биха кажи могли да ни доведат. Конкретни стъпки, моля. Много са. Като започнем с избирателния кодекс, който току-що всъщност беше тема на разговор във вашето предаване. Нещата трябва да се променят коренно. Самата система в България не работи. Ние имаме нужда от коренна промяна. Основите на нашата къща са прогнили. Да. Прекрасно. Те неща са ясни. Ние сме тръгнали да правим политическа партия по познатия модел. Искаме да стоим много далеч от тази матрица. Тя е опасна. Това блато не искаме да стъпим. Това е един порочен кръг. Хората там, политиците в България са отдавани. Те са вече безнадежден случай. Не, виж сега, на мен лично ми е омръзнало само да ти кажа. Да, че слушам, какви са идеи. От идеи. Новите технологии. Ние направихме преди 2 седмици корупционна карта. Чувал ли си за това нещо? Нови технологии, млади хора създават инструмент чрез социалните мрежи, чрез новите технологии, в които, ето, корупционна карта... Сега си седи Печо вкъщи, гледа телевизия, вика, какви са готини тия мацата, и Роро си го спомня много добре от мен, и само да го питам, какво от това, че е създал корупционна карта? Какво от това? Ние заедно сме създали. Значи, кажи, какво от това? Всичко започва от една Facebook група. Много са модерни социалните мрежи. Това е уникално нещо. Интернет най-сетне събра хората. Само че и там липсват конкретните действия. Така, тази група, която създавахме преди малко по-малко от година, успя не само да инициира един диалог и дискусии, но успя да демонстрира как по нов начин, как чрез, именно чрез електронно гласуване, нищо не казваш, заедно хората човече. Могат да... Питахте, аз ти казах моите конкретни неща. Парното, тока, детето, много са къщата. Нещата. Да, ми кажи всичко. Ми нещо за мен. Всичко. Нещо за мен ми кажете. Кажи, господин Цветков, ако изберете нашата организация... Ма как? Ние не сме дошли тук да агитираме и да размахваме лозунги. Това е демагогия, това са остарели инструменти. Ми да видят хората, че най-сетне има будни млади хора в тази държава, които са правили смелостта и коража да дойдат тук и да говорят. Ти предпочиташ ние да спим и да седим и да гледаме телевизия и страхотно ти предаваме. Не, аз предпочитам да дойде някой, който да каже така. Аз, господин Цветков, обещавам едно, второ, трето, четвърто, пет. Ако ме изберете, тези пет неща ви ги гарантирам, че ще ги направя. Така направи... примерно господин Саркози и го преизбраха. Така направи господин Берлускони, независимо от всички въпросителни около него, и го преизбраха. Ти преди малко каза, че е време в България да стане светло. Как ще стане светло? Какви са инструментите? Новите технологии. Не знам, ти ми ги кажи, Роро, аз не съм се кандидатирал. Ама аз ти говоря, ти не ме чуваш. Добре, запази си мисълта за след рекламата по Нова телевизия. Какво стига са ни набутвали? Роро и неговите три красавици са тук. Събудиха се хората в България. Събудиха ли се хора, да. Събудиха се. Нещо много не ми изглеждат на събудени. Ето сега тук имахме една анкета пред Софийския университет. Един дето го питаха какво трябва да бъде според вас задължително. Трябва да бъде гласуването. Ами те може да се стресират от камерата в първия момент.
Добре, питах ви преди рекламата по Нова телевизия, какво предлагате за мен? Искам да ти отговоря. Да. Това, което не предлагаме, по-скоро това, което смятаме, че са конкретните стъпки към по-добрия начин на живот на всеки един българин, е тази системна стратегия. Препоръчвам на всеки един българин да я прочете, защото тук са описани нещата, които наистина трябва да се случат, за да живеем в една нова, по-добра... Кажи ми нещо от тях, за да ме изненадаш, за да ме впечатлиш. Говорим примерно за конкретния избирателен кодекс, за който днес става въпрос в предаването. Конкретните мерки, които трябва да се направят, за да заработи тази система, точно така, е най-малкото електронното гласуване, за което всички така искаме, но така и не се случва, защото не е удобно. Естонският модел, както и много други навсякъде по света, показва, че тази система работи. Не само, че работи, тя пести страшно много пари. В момента, за да направим нашият избор, това ни коства 20 милиона лева. Сега ви извинявам, че те прекъсвам, да. Но интересно на тази стратегия, че тя е направена от всички хора. Тя седи в електронен вариант, хората могат да я критикуват, да я допълват и да дават идеи. Тя е пълна с идеи на гражданите. Абсолютно. Хората, и продължаваме с конкретните неща. В момента, за да гласуват в България хората, имащи право на глас, са необходими 20 милиона лева. Точно така. Ако електронно гласуване, какво? Изключително много, много по-малък разход. И ще привлече много други хора. Драстично. А това е плюса на електронното гласуване, най-малкото, че хората, които нямат възможност да гласуват, нямат време, възможност... Добре, физическа... това е във връзка с гласуването. Да. Но ето, примерно, изборите са минали, вие сте влезли в парламента. Как предлагате да управлявате така, че аз наистина да ви повярвам, всичко и да гласувам за вас. Конкретните мерки представляват 300 страници. Мен много ми се иска в рамките на 5 минути да разкажа всичко, което пише тук, но е невъзможно. Ама Северина, казваш нещо, което да впечатли. Ето, моя приятел стои там, чака да му се каже нещо, което да го впечатли. На светло, без скрити неща по чекмаджета, без пестени истини, между другото. Нистина, това чаша студена вода за всеки, който го прочете. Защото тук няма популизм. Всъщност, вие ли сте всичките четиримата кандидати за народни представители? Не. Ние изобщо не сме. А кой тогава? Кой? Какво предлагате ви? Да обединим хората и да ги накараме да повярват. Защото те... Да обедините хората, аз доколкото знам... Съзнанието на българите има един тежък имплант от комунизъм, от комунизма наследен. Ние сме спрели да вярваме, че нещата зависят от мен, от нея, от нас. Това са най-големите ни съпротиви. Ние искаме просто да дадем един пример за това, че когато хората се съберат заедно, някакси, как да кажа, всички тези идеи стават достъпни. Въпрос на съзнание. Ние взаимно се будиме, ръчкаме се, провокираме се един друг. Голямо семейство сме. Знаеш ли колко много хора има от цяла България, с които всеки ден си пишеме? Абсолютно. Това ни обнадеждава. По телевизията тези хора не ги показват. Но те стоят зад компютрите, те стоят будни, готови за действие. Ние с това се срещнаме с всички тези хора, за да споделим тяхните проблеми. Това има си някаква процедура, уважаеми. Разбира се, има си някакъв начин, по който стават нещата. Разбира се, че има. И февруари ще учредим нашата партия. Така, и кой ще излъчи тая партия? Какво ще предложите? Добре, ще видиш на 8-ми, заповядай. Смисъл, не сте вие четиримата, които се кандидатирате. Но са хората, които са се включили доброволно при нас. Могат само да ти кажа, че пирамида няма да има и няма да се спускат някакви хора отгоре. Те ще идват отдолу. Всичките тези 200 хиляди, които ни подкрепят във Фейсбук, те ще избират хората с тези, които имат таланта, заряда и съзнанието да променят нещата. Право настръхнах. Ами ние настръхнахме, Милене. Останете с програмата на Нова телевизия, господари на ефира. От мен приятна вечер.